Здравейте, ютубъри! Аз съм TheBestSmile45 и днеска снимаме за играта Five Nights at Freddy's 3. Първия нощ, първи епизод. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате. Ако ви харесват клипчетата на FNAF 2, съкратено Five Nights at Freddy's 3, пишете ми, аз ще правя още такива и се надявам да ви харесат. Тук маска. Тази нощ мисля, че ще мина. Тук шахтата. Аз ще затворя вентилационната шахта, ама не знам как. Много силно се чува, затова намалям звука. Този Фокс си мисля, че няма да дойде. Не е страшно. Всъщност страшно си като ти скочи на това. Страшно е като ти изкочи на голям екран. Този Winbox, Music Box още нищо не ще да пада надолу. Но в тази игра по-бавно падат часовете. Ето ги. Фреди, чакайте да ви кажа, ако не ги знаете. Фреди, значи мечката е Фреди, това е Бъни, а другото какво беше... Не знам как се казваше то. Аз ще снимам и за Five Nights at Freddy's 1, нареченото още Five Nights at Freddy's, защото много ме кефват старите игри и искам да снимам от всяка игра по един клип поне. И така. Ома, ако не го бях видял, ще да ми скочи една змията гадната. Това е много подцакващо се. Така, бързо да видим. Къде са? Ти сигурно са още тук. Тия стоят пъзговци тук, бати. Какво стана? Един не избяга. Ето в този с балончетата. Детската играчка. Много ме чуден той къде изчезна, ама... Само инбокса трябва да такоми. Гати, тия са много трудни, гати клипчето. Мамо, ти си много зле да викаш.
Този Windbox сега ти само пада. Но като гледам тази нощ, няма да ми направи нещо голям проблем. Съм да надуя този балон, че ако... Четири часа, още 2 часа. Като гледам не е страшно. Лошо идва тъпия зайк. Как се триква този зайк? Всяко ни го убия в неща. 6 часа трябва да стане. Не, само не си го и помисляй. Само не си го и помисляй. Тъп зайк, само ако го направи. Направо ще му щупа главата. Махни се, бе! Махни се, бе! Гати човек. Това е зайк, не е човек. Още тук. Не. Това е лошо, като гледам. И да, това е. За жалост, не успяхме да минем и първата нощ. И това е. Аз съм DBSmile45. Не забравяйте да харесате, да коментирате. Да, добре, това клипче може да не го харесвате. И така, за жалост, загубихме. Какъв този мини тъп клип. Айде, бай! Ще снимам и с други страшни игри, на тях съм по-добър.